Та, да, правим тирли за пач 10,8. Uh, първият път го направих на различна сцена, не се видя, но този път, хей, оцелиха Та, uh, започваме с STR джунглерите. Този пач мета доста се решивства от към това джунглерите да фармят. Uh, така че биват поощрени фарминг джунглерите и биват ощетени uh, ганкинг джунглерите. Ченджовете uh, бяха следните. По-малко XP за килове, т.е. на ганкове, когато шерват XP. Uh, повече XP от джунглата за фармене след девето ниво. Uh, след девето ниво на кемпът, е разбира се. И също така а, uh, Evelyn директен бъв, така че започваме директно с Evelyn. STR джунглър автоматично играете в Challenger нон стоп Няма да повтаря някакъде, защото повечето стрим вече гледахте А това нещо в момента гледате в YouTube, но то се прави на стрим лайф, така че да не бъде кринч, така че просто ще карам по -фаст. Та. Еко е тир, фуршур си остава. Елис uh, я сваляме тир. Всички ганкинг джунгъри ги сваляме е Лисин, Грагас, светата троица на ганкването и Мидгейма. Грейвс uh, доста солиден е спот, ATR не може да мръдне, бъфовете не са достатъчно самия герой. Айтамите са проблем. Проблема е, че искаш да играеш Lethality, Graves, обаче също време са доста squishy, няма смисъл, защото просто не играеш Assassin. Искаш да играеш Bru Bru Bruiser или Адакер Graves Билд, обаче са твърде скъпи айтамите, не можеш да го слушаш, така че няма никакъв да играеш този герой. Но все пак не е лош смисъл за Lethality, ако ги играеш добре, може, но искаш много време самия герой. Така че не мога да го мръдна от тук. Картус Естер, Казикс, джунгър, който виждаме как играят в Хайл, всичките дори uh, в, моментния моментния ранкено едно. Покрай него, разбира се, всички други започнаха. Шивана, джунгър, който в момента е брокен, буквално. Дори между трябва да почна да играя малко повече. Виждате как Апа джунгърите преобладават. И последният джунгър, който е той, Ада, за щастие, Ренгър. Изключително силен в момента с конкурс билда. Има one потеншал, има консистент демеджа, може да им левел 1. Има абсолютно всичко, което му е нужно един джунгър. Има много добър скелинг, Абсолютно шку... Силен е много early game. Единственото нещо, което е, че е много трудно да прочнеш играта с Ренгър. Знаеш кога да влизаш, знаеш как да влизаш, на кой и така. Но това вече, за това герой е kind of on герой. Но виждаме и не one си го играят, включително и аз. И ме се получава доста добри игри с него. Просто е много силен. Uh, други A-tier джунглери, Wukong, Wukong е джангър, който много е светът на да играе, особено за нисти дивизии дивизия, много силен, за Хайл не е най-успешният, но за ниски дивизия си сигурно е си много силен, Kindred Solidan е A-tier също, uh, в момента други играят в uh, LCS, други, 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 други A-tier джунглери, какво сложихме от дея? Uh, Trundle, Trundle, uh, уникален. В момента го играят навсякъде. И на Солкю, и на... Uh, и на компетитив. Обаче за Solo Cube проблема, че тук не мисля, че е най-силният. Не го виждаме чак толкова много всяка една игра. Може би ситуационно, но просто има твърде много каунтър пикове. Просто вземат и тръндъл и ти му взимаш еко и за него играта приключва. Може да му вземеш много неща. Казик също е супер, защото него буквално има толкова много карто също. Е много, твърде много джунглери. Но оверол не е лош смисъл. Като джунглер е много силен, много пресивен. Виждаме, че го играят. За Solo също го играят, така че. Рексай uh, беше айтер преди напад с свалянето на Тегре от Тестър, Рексай съответно от са за Битър. Може би е най-синя битър джунгър, но uh, пак е битър. Uh, други битър джунгъри. Сайлас в момента хибридните джунгъри, Диана, от я казахме те. Доста са, идентични, само че разката, че сега са си масили на левел 3, докато Диана има много силен левел 6 и иска малко повече да фарми. Но мета си отва така че такива джангъри като тях са доста фейвернати. Шако. Шако е джунгър, който преди малко като правих сложих A tier, обаче честно казвам Шако в момента ще го сложа B tier. Това беше едната промяна, за която се чурих преди малко. Но просто Шако не предлага толкова в момента на играта. Леталите Шако очевидно не е толкова силно, защото никой не го играе. От е 5 те играят АП, но Шако е не е толкова силен, тъй като последните три ченджа, които е получавал са само нърфове. Тоест много много нърфове наистина. Не бих казал, че имам плейбъл, но от ЕП-та наистина много реват. Те принцип винаги реват шак. От 5 та на момента наистина е слаб. Като човек, който играе много слаб шак, мога да кажа, че просто усеща като безполезен герой Талия солиден A-тир, джунглър, Кейн солиден B-тир, Джарон в момента също слизал от A-B, както Рексай. А, Зак, Зак е нещо интересно. Зак е много на границата между S-тир и A-тир. Честно казано, трябва малко повече гри, за да видя къде е точно би го сложил, но за Хайел не говоря само за Challenger, но дори в Diamond много лесно се контира, просто взимат един Rex или Грагас и много често се случва някой да спре джъмпа. Когато ти спра джъмпа, ти вече спреш да бъдеш герой. Има трешове, има сетове много в тази мета, просто това са едни от най-силните сапорти, треш сет. Твърде много джунгари, които да те денайнат. Ezreal се играе много, много, в много игри е лош, така искам да кажа. Трябва да имаш добра игра за Зак. Ако имаш добра игра за Зак, където имат немобилни герои, предполагам, Амуму, Ани, Яше, супер, но оверол доста ком самия герой. Uh, все пак е много силен и както казах, би го свалил на границата между AC и A tier. Просто би го свалил, тъй като тази мета не го фейвара толкова колкото предната, всички тези джунгари гладат скелът се фаниш в джунгата. Uh, така, не знам, защо има никой защо Амумо, битиер джунгър се, Хека uh, също, Вай също, къде е Вай? Просто преди малко ги запомних на изуз вече. А, uh, тук ще сложа някакви амплея джунгари, джунгъри, просто Фидостик Сърворка, е най-неуспешния урор, е както казах преди малко. Ето му, просто е много безполезно. Проблема е това, проблема е как и героя е във вълко една магия, а именно ута му проблема е колко инвейдабл е, колко безполезни early game. Твърде много минуси. Няма сега да играеш това, защото просто не вземеш това. Буквално ще си по-полезен в 90% от ситуацията. И е One герой също така. Айвърн, Мастери ще го ставим битер, Джакс ще го ставим битър, Насос не знам защо има, а никой, а нямам с никой идея защо има, никой не няма някакви добри джунгари. Ние дали е солиден също, Нокчер, много, много, много слаб и емплеябъл. А Мумо също тези танкове в момента, които са в тази мета, са супер unfavor-нати да играят. Uh, Warwick, BTR, Jungler, Volibear, тук също... Хинзао е тук също... Twitch, Unplayable, 8, uh, BTR слагаме Pantheon, макар че Pantheon виждаме как играят на компети в момента. Играха също Mad Lions G2 и мисля, че между другото се получи доста добре тогава pantheon -а. Но не съм много сигурен дори за ATR, често казвам на границата. Той е kind of rec side джунглър, те дори са доста нетични като геймплей, това са едни от най-слабите джунглъри като за скейлинг, но митирли са толкова опресивни и не са лоши между другото, така че BTR джунглърите са напълно плеябълни, разберете погрешно, но някои от тях са малко на границата като Вай и Хека, но Вай и Хека също време за Голд са много добри. Докато Пантеон за Голд пък е много слаб. В Чаленджер, примерно, напълно обратно. И, и ов, го ставим Етир. в реално е февърнат, той иска да си фарми, иска да си разцъква, не иска чак толкова много да ганква. След чести просто взима обжективи, иска да се бие повече, колкото ганква. Та, да. А, това е тирлиста за този пач, за пач 10.8. Качу съм го в Дискорд, може да го видите там и да. Uh, кой канал сме също така на 10 000 съба в YouTube, правиме е и 2, така че ако не сте цъкнали този бутон, батон, бутон, бутон и махнете камбанката и съждам за вас. Next time. Чао.